Тази неделя с колегата Сашо Попов решихме да поизпотим баба Наста с един набег по река Мътивир. По-точно си бях набелязал едно местенце от стритвюто, старият мост по пътя за Мухово. Рано пролетта бях вече обикалял безрезултатно реката около пътя за Веринско и единственото забележително нещо бяха тълпите златари, копаещи кой на ръка, кой с механизация. Тогава срещнах поне 4-5 групи от тях и ми стана пределно ясно, че най-вероятно тази река е хабитатът на златната рибка. В крайна сметка чучнахме на прекрасния двир след моста, напълно откъснати от света и телефонните комуникации. Тъй като покритието на мобилните оператори си стоеше горе на пътя и го беше шове да слезне с нас до вира. Сашо взе първото свободно място с много бавно течаща вода и реши да клюца на плувка. Аз се натъкъмих на около 30 метра от него, на изтичалото на вира и подгоних мряната на полутежко. Не след дълго при мен на взгляда дойде една срамежлива хубавица и перспективата за приятен излет започна да придобива по-ясни очертания. Неприятното бе, че по дъното на реката се носеха някакви водорасли, които от време на време покриваха стръвта и рибата я губеше от поглед. Все пак след известно време сестрата на първата мряна дойде да я вика за обяд и заплува и тя в живарника. После ме нападнаха маломерни кленски разбойници, които не оставяха стръвта да стигне до дъното. Сашо бе далеч от мен да го снимам, но този ден извади на плувка повече от 20 клена от всякакъв размер, а една турпила му сви тоягата на две и си замина с кука в устата. При вечер при него закълваха и мренките, така че може би бе избрал по-подходящата тактика с плувката от моето полутежко. Все пак при мен мряната също се отчиташе регулярно, макар че често кленчетата и кротушките безчинстваха със стръвта ми. На свечеряване дочаках и златната рибка, явила се под формата на 35 см черногърба цепеница. Хващал съм доста едри струмски мрени, но оригинална черна мряна от такъв размер не бях хващал. Накрая затапих с още един мренчок и при изпълнени с доволство и наслада от кизлета събрахме тъкъмите и побягнахме към вкъщи. Тази река е прекрасна и дива, бъкана е с клендаци и то големи. А черната мряна явно е кръстена на местната популация, защото цветът на гърба ти е чисто черен. Все пак заради златоносният пясък и големите размери, по-би и прилягало името Златна мряна.